Здравейте, драги зрители! Аз съм Валерия Момчилова, а вие сте с предаването "Да се срещнем с песен". Аз съм Илия Луков и се радвам, че в днешното издание сме поканали още един талант на България, прекрасната Ани Борисова. Добре дошла. Тя пропътува разстоянието от Дряново до София, за да можем да си попеем, поговорим за всички онези хубави неща, които нашите сърца са съхранили и ще продължат да го даряват на хората. През песента, разбира се. Така е. Ние сме едни наследници на една извечна традиция, която сме длъжни да съхраним. И основно чрез гласовете на децата. Накратко с няколко думи да кажем малко повече за теб. Ти си представител на Северняшката, красива песен, родом от Дряново. Завършила си Плевенското музикално училище, след което Музикалната академия в Пловдив. Разкажи ни малко повече с няколко думи за по-нататъчната си кариера. Минала си през хор, Мистерия на българските гласове, както и Акваделия, вокална формация. Ти каза почти всичко, но той пътят е дълъг и нелек. И аз вярвам, че ние по време на това пътуване, нашия живот, учим много, срещаме се с най-различни хора. Тъкмо пътувайки насам в този прекрасен снежен ден, аз си казах, за да возя в колата свои ученици, за да имам възможността да ги представям, то означава, че аз съм живяла един щастлив живот. Защото всеки ден ставайки, благодаря на Бога, че се будя, благодаря на Бога, че имам две прекрасни деца и още благодаря на Бога, че правя това, което най-добре правя. Защото това осмисля дните ни, това дава възможност ние да предадем на нашите ученици това, което ние сме научили. И аз в годините, както и ти сама каза, във времето от Мистерия на българските гласове, през Акваделия, с ръководител професор Деляна Мичева, съм пропътувала много километри, видяла съм много големи сцени, на които съм концертирала. И като си направих една равносметка, съм била само на 18 години, когато съм започнала. Това е една възраст, в която ти си още пял, както се казва, млад и зелен. Не съм познавала никого от малко градче Дряново. Сама съм тръгнала по този път, но винаги съм вярвала и знаела, че музиката и народното пеене, както и преподавателската дейност, ще бъдат в моя живот. За радост. За радост. То е предначертано. Господ е посял семето. Благодарим му всеки ден за това, за тези възможности. Слава на Бога. Да, той е посял, но изисква малко за мен, не малко, доста труд и подреждане, за да избегнем всички уния, за мен, ситуации, в които народа винаги е вкарван в един изкривен улук. Всъщност е вкарвал, защото той е искал да преживее даденото изпитание. Извършено е предателство спрямо рода, спрямо културата и в момента се наблюдават такива неща. И затова има млади хора като Ана и като много други колеги, които отделят време и имат дарбата да са търпеливи, да умесят. Между другото, ние това предаване го даряваме. То не се финансира, търсим си спонсори, но както казваше дядо Васил Аринински от Кръстова гора, понеже аз го запитах, добре, защо няма седмата камбана? И той вика, защото беше обещана от една българка от Италия и тя кораба в феребота винаги потъваше на игуменица с камбаната. Да се върна на това, че всяко едно сърце в днешното време, което е интересно време, осъзнавайки за какво е дошъл на земята, осъзнавайки, защото едно е да си съзнателен, друго да не си, е необходимо да прави крачката към това човешко братско отношение един към друг, защото ние сме пословични в това дайте да дадете, дайте да дадем. А иначе преди нас е имало много сериозни хора, които са вървяли с кървясали бутуши, като Ботев, за да се покажат, че те са тръгнали на смърт за свобода. А не е редно да продължим и днес в 21 век да правим предателство един спрямо друг, а именно да не запазим това, което нашите предци са завещали. Аз смятам, че нашата роля на педагозите, независимо в кое изкуство работим, дали работим като преподаватели по рисуване, по музика, по народни танци, ние сме мисионери.
И особено в това технологично време, в което живеем. Не исках да намесвам технологиите, но уви, това няма как да не се случи. Те са част от живота на децата и всъщност чрез изкуството, чрез песента, чрез танца, ние ги отнемаме от компютрите, от екраните. Ние ги караме да мислят. Ето, например, вчера, подготвяйки се за днешното предаване, ние с Божидар се събрахме, работихме върху това как да говоря, госпожо. Децата искат да умеят ораторството, искат да имат то не е дарба, то се учи с времето, да се изказват. Те не могат да се изказват, децата. Чрез песента... Те не общуват достатъчно помежду си. Това е голям проблем. Свикнали са с екрана, да, действително. Това е голям проблем и ето защо аз в моите часове по народно пеене често пъти, искайки децата да мислят, да ги накарам да мислят за това, което пеят, да осъзнават смисъла и значението на думите, ги моля да преразказват текстовете на песни. Те да намират свой начин, по който да вникнат в съдържанието, чрез което вникване те ще пресъздадат този текст по най-добрия начин. Песента, защото ако не знаеш какво пееш, не знаеш смисъла на автентичните, архаичните български думи, защото знаем, че във всички фолклорни области те са различни и езикът ни е богат, те няма да могат да принесат това значение, този смисъл. Безспорно. Така че децата трябва да си знаят текстовете и тук мога да вмъкна само, че организирам един фолклорен конкурс онлайн, сега за първи път, нарича се Златен фолк-арт, който стартира в понеделник и с очудване и с радост искам да съобщя, че има 50 участници от цяла България, което за мен е изненадващо. Прекрасно. Защото като първо издание аз не съм така давала големи надежди, но ето, че децата на България за пореден път ме изненадах. Трябва да им вярваме повече. Колко е те имат потребността да се покажат някъде, а в момента има много талант, между другото. Има. И ние, не знам кое е предаване това, но може да е 7 или 8, което отделяме по-специално внимание на педагозите, които са едни изключително, и преди ги е имало, и сега продължават, да кажем, да работят на тая фолклорна нива, която им прави чест, че търсят и намират такива деца, които имат нуждата да бъдат вкарани и да им се помогне по най-добрия начин. Защото това не е етап работа. Там можеш да го изкривиш, може да го изчупиш детето. Така е. Много финна нива е. Мога да направя заемка от теб. Не всеки би могъл да е такъв педагог. Трябва да си с любов да го правиш и да знаеш всъщност какво вършиш. Първо с любов, след това търпение, много внимание, много голяма роля играе психологията, защото децата са души. Чисти, равни, които ние трябва да обработваме. В кавички, ако можем да кажем. Да чуем една красива песен. Да чуем една хубава песен от теб, която... Всъщност това е албума, който се издала. Ще поговорим и за него. Да, 2024 година. Дрянов Кимура Фетлийки. Като първа песен аз ще представя обаче една от 9 песни, която не е автентична. Всички останали 8 са автентични на 150 години. Това ми е едно завещание от моя учителка от Дряново, която 2000-та година ми завеща 14 песни в една тетрадка, автентични, дешифрирани от нейната дъщеря. Богатство. И песните са на над 150 години. За първи път се записват дряновска народна песен, дряновски в случая народни песни. Но тази песен посветихме на нашето първо чедо Яна и я нарекохме Божуряна. Прекрасно, нека да я чуем.
че хубава песен. И хубаво и... Много ми се иска обаче да я покажем тая певица Божур Яна. Да. Какво ще кажете пък да чуем нейното изпълнение сега? Хайде да я чуем. Ани днес ни подари по един диск от този нов албум, който е подготвила. Много благодарим. Много благодарим. С автентични, красиви Дряновки, мурафетлийки, бре, колко ни е познато, бре, красиви, работни, нали? Ами те така са били всъщност. Нали знаете марафа какво означава? От османски турски марафа означава особен талант. Нещо, което дадената жена от миналото е можела да предаде, да научи някого на нещо, но срещу заплащане. Нали? Това е не продавай мурафети, нали? Да. Има една такава приказка стара. Сега те, понеже ние ще говорим за песните и за този костюм, който специално си ръчно е ушит, за да може, той всъщност е взет модел от стара носия. Да, това е копия на автентичния дряновски костюм. Който в момента се облече. Да, който се характеризира с тези правоъгълници. Отдолу, както видяха и вашите зрители, учениците ми са с такива костюми, родителите ушиха за някои от децата. Те са били занаятчии всички и всъщност след освобождението България така процъфтява. Започва особено в този край възход. Габровския. Пожари имало много, всякакъв... Той за там е запазен всъщност този център, където в Габрово. За Етъра говорим. За Етъра, да. Просто този район се отличава с това, че дряновския костюм няма престилка. И това всъщност е интересното в случая, че нямат престилка по имитация на болярския костюм, тъй като се счита, че дряновката е била от буржуазията и тя е била гражданка. Нали? Не, тези, които са използвали престилки, са се считали за работни. А пък тя излиза на гизме, както се казва. Излиза на чершията да се разхожда, да се покаже колко е така знатна, наперена, красива, мурафетлийка.
тези специални пафти, с които съм аз, те са така автентични, предавани от поколение на поколение, характеризират се с тези седефени орнаменти тук. Въобще много е красиво това, което сме наследили от нашите Такова богатство и това е ръчно на ръка, всичко везено. Всичко е на ръка, орнаментирано, бродерията е направена с специфични изисквания, точно по дряновския тертип. Народа се е съхранил въпреки много политически, много извъртяни неща има вече, но били сме под едно много сложно състояние, което сме били под похлопак. Нали? Живяли сме в Османската империя, измъчване, в песните е описано всичко, дословно. Това, което е трогнало всъщност човека, като преживял страданието, той го е записал. Повтарям го във всяко едно предаване почти, защото хартията е могла да бъде да се изгори, но да кажем гръцките хронисти са записвали винаги обратно на истината или са го правили да са го така че тази истина, аз понеже се познавам с много сериозни хора, които четат по световните библиотеки, щастлив съм, че се познавам с такива хора, българи, които те реално успяват да нанижат манистата от огърлицата българска, която всъщност е българина винаги е творял. Дори в това време, в тежко, в което е живел, той е творял. Българката е била за пример, защото тя е била работна, тя е внимавала да не провокира башибазука, нали, а не като днеска, обратно днеска да кажем най-добри на кючека, най-добри в, как да се каже, защото вода този разговор, не да се натъжаваме, трябва да си кажем истината, както дякона казва. А истината е, че на мен ми изпратиха записи, които си ги намерили, не знам, в нета или някъде, как учителка учи децата на кючек. Чисти българчета. Това е много грозно да се гледа. Това е жена, преподавателка, не знам по какво преподава, но те са били на едно парти, те така ги наричат сега в партията, децата са първи, втори клас. Тя удря на бонгосите, децата играят кючек, ама грозно. И това нещо, понеже тя знае, че аз не мога да го така лесно да го прехвърля, първо трябва да съм внимателен с децата, второ с тази девойка или жена, която преподава. Тя е всъщност пораснала в това така наречено поп-фолк време, в което се разреши официално от държавата. Под претекст, че модерно време, че ние сме в демокрация, ние сме в огромно падение в момента и трябва да си ги казваме. Нещата право куме в очи. Не едно, даже повече. Две-три поколения. Даже голяма част от тия хора вече имат внуци. Но, Ани, защо го водим този разговор? За да го кажем на тези будни българи, като тебе, като всички онези, защото ние сме луди за да правим едно предаване и заместваме държавата в това, което правим. Ние реално заместваме държавата. Даряваме едно предаване, което вече година и половина искаме да стига до сърцата на всички онези изпълнители, на всички онези родители, които искат да се отгледат децата, да искрено да се влюбят, да имат от тях внуци, да имат правнуци. А с тази жалка перверзия, която се вкарва с цел, ясно е защо се вкарва, защото по-миналата година отчета беше 60 000 деца по-малко родени в България. Да. И ти каза в... Добре, знаем, че плюсът е третото дете. Ти си пример за нас двете в това отношение, така че да стимулираме младите. Аз лично, например, в Дряново, за съжаление, имаме много приятелски приятели, мъже, жени на средна възраст и над средна възраст, които не прекрачват, не се решават да имат семейства, което говори, че или има страх или има егоизъм. Нали, и това може да. Нали, много са факторите, които влияят върху тези спирки, да ги наречем. Но България има нужда от деца. Има нужда от деца, защото нещата не вървят добре. Демографията само отрицателни статистики отчита, за съжаление. Нека да видим рекламите и ще продължим с този прекрасен разговор, който водим.
Връщаме се обратно в студиото, мили приятели, а пък на гости ни е Ана Борисова, славеят на Северна България. Малко повече да ни разкажеш за преподавателската си дейност. Вече цели 16 години си преподавател в Великотърновския университет. Освен това и в сдружение, което може би ти е хубаво да ни споделиш. За моя огромна радост, преди вече 16-17 година екипът на катедра музика ми гласува това огромно доверие и аз стартирах едва на 23 години моята преподавателска дейност. Като първоначално бях хоноруван преподавател, след това написах своя дисертационен труд, който междувременно тази година вече е облечен в хартия и в вид на монография е издаден на 24 май миналата година, 2024 година. Много студенти са минали от, както се казва, с мен по пътя на своето така музикално-педагогическо образование. И аз съм щастлива от факта, че много от тях са реализирани преподаватели, което всъщност за мен е най-голямата награда. Една огромна част от тях имат свои класове по народно пеене, друга част от тях пък са преподаватели в общото музикално образование, трети пък са си създали някакви други частни школи, работят и групово, индивидуално. Смея да твърдя, че основно в Северна България, но не само, студентите, които всъщност преподавателите по музика, които обучават децата, са основно наши студенти. Прекрасно. И в частност мои студенти от класа ми по народно пеене. Така че това за мен е радост. Това да се реализират твоите възпитаници е най-голямата награда. Поздравления за което. Благодаря. Успоредно с педагогическата ми дейност в Великотърновския университет преподавам и в Сдружение Анна Фолк Арт в град Дряново. Това е неправителствена организация, която учредихме преди на 23 януари, сега ще се навършат 12 години. Тя е обучила над 150 индивидуални ученици за този период от време, които са реализирани също или сега тепърва ще се реализират, като тези деца, които виждаме тук днес с мен. Смея да твърдя, че в годините съм имала големи класове от 15-20 ученици. Сега, благодарение на многото ми ангажименти покрай научната работа, покрай изпълнителската дейност, се наложи да ги така намаля до 7 дечица, които в момента обучавам, с нашата дъщеря 8. И така да давам най-доброто от себе си на по-малък брой деца, но пък да го правя качествено и с много внимание, огромно внимание към всеки от тях. Прекрасно. Педагогическата дейност не е лесна работа. Този, който се занимава с нея, добре знае. Това е едно огромно отдаване, ако го правиш с цялата си душа. Много знания, много умения трябва да натрупа съответно вокалният педагог. Трябва да имаш добри педагогически подходи, да работиш по строго утвърдена методика, дали работиш в формалното образование или в неформалното. Трябва да спазваш много внимателно всички особености, които си възприел по време на своето обучение, така че не е за всеки работа. Както казвам и аз. Разбира се. Много отговорна работа, бих казала. Да. Нека да чуем едно твое дете прекрасно. Гала, нали Савчева от Габрово. Тя е габровка, не е дряновка. Тя е участвала в един концерт. Аз правих 2-3 концерта в този район и тя участва в концерта. Това ми беше идеята тогава. Прекрасно. И детето участваше тогава. Аз съм го забравил, естествено. Но сега бащата ми припомни, че тя е пяла в този концерт в театъра. И тук само да вмъкна, всъщност да вметна накратичко, че родителското тяло, като част от процеса на обучение на всяко дете, е много важен, има много важна функция по отношение на възпитанието и на образованието. Най-важен. Трябва да ви кажа, че според мен пътят на един педагог, независимо в каква сфера на образованието се занимава и работи, преподава, трябва да бъде най-напред от родителите. Родителите са ключът към доброто, качествено развитие на децата. Да ги поздравим тези родители, които наистина са решили децата им да се занимават с красив български фолклор и нека да чуем. И ще станат добри граждани по този начин.
Ани, нека още една песен да представим от този хубав албум и да разкажеш за тази... Само да вметна, извинявам се, че те прекъсвам, но много важен елемент пропуснахме в течение на нашия разговор, да споменем името на композитора на всичките тези песни, който всъщност на аранжора, който направи. Това е Ганчо Гавазов, моя прекрасен брат. Аз му казвам често, нямам брат, нали, но имам теб като брат. Защото в музиката и специално в това, което правим, колаборацията с колегите, е важно помежду си да се обичаме, да има една топла връзка помежду ни. Тогава се получават чудесата и на този албум е факт. Ганчо Гавазов, от сърце ти благодаря за всичко, което направи и правиш за нас. Хубава, игрива, весела. И се разказва за живота на онези българи, които... Това хубавото Мариче. Да. Красивото Мариче. Все от мода се вълнувало. Да, много хубаво е накрая казано. си намерило майстора, как се казва. Добре, това са... Шло в Трявна и си го намерила. Намерила си майстора. Добре, това са автентични стари песни, които съответно са ти предадени. Голям дар, наистина. Имаш и авторски... Кои повече обичаш да изпълняваш? Как да отговоря? Важно е нашето отношение към автентичния фолклор. Защото трябва да се опитваме да го съхраняваме в най-честия му възможен вид. За специфичните особености, които са наследени от нашите предци. Това, което ние по слухово-поддържателен път сме чули дали от нашите учители, дали от първите популярни народни изпълнители от Българското национално радио и телевизия, които са ни привнесли всъщност това знание или това усещане за начина, по който ние трябва да изпълняваме тези песни. По отношение на авторските песни, там за мен много важен е текстът. Първото и най-важно послание към публиката. Да изпълняваме песни с мислен текст, дали са по-лирични, по-сантиментални, по-тъжни като емоция, като чувство, дали са по-весели. Много е важно да бъде хубав текстът, хубава мелодията, и да бъде добре изпълнена по отношение вече на музикално-изпълнителските технически особености. Музиката е хубава и лоша, според мен. Смисъл такъв, не можем да отделим авторската песен от автентичната, няма как да го направим. Ние живеем в 21 век, трябва да живеем и с нашата съвременна култура, но по начина, по който сме задължени от традицията, ще представяме автентичната песен в случая. Аз искам само да вметна в този контекст, за това, за което си говорим. Държавите около нас
за които ние много пъти споменаваме в това предаване, защото сме свободни да говорим това, което мислим през сърцето. Също създадоха, да кажем, гърците се създадоха новата музиката на новата държава Гърция, защото тя е създадена, да, но музиката е създават 1956-1957 година. Тогава няколко талантливи композитори, музиканти, като Микис Теодоракис, ги заточват на един остров, така, нали, им казват, докато не направите националната музика на Гърция 1956 година, няма да излезете оттам. Това е естествено. Даваме ви всичко и те наистина грамотни хора с всичките му послания и те продължават по тая линия. Сега, нашите предци, нашето богатство всъщност затова е голямо от фолклора, който те сега се опитаха с така наречената модерна музика на Ала Кюче, Клара и други работи, които не ни прави, те не закопва надолу, не извисява, но водил съм много спорове с наши хора, които са ушким четящи, но те казаха, Илия, ти си много краен. И сега виждаме всъщност до къде сме доведени с това, Илия, ти си много краен. Ние сме доведени до една изключително тежка махленска ситуация, в която не можем да се похвалим. Също го направиха и сърбите, естествено. Сърбите няма как да имат този дълбок фолклор, няма как да имат тези над 160 записани хора в Академия на науките. Те имат 3-4 и нищо повече. Гърците по същия начин, защото тази древност на българина. Единственото, което може отново като заемка да привнеса в нашия разговор е благодарността, която ние трябва да имаме към нашите български фолклористи. Естествено. Които те са... Събирали са... Те са събирали с този прашец от изстрадалия български народ. Сега, изстрадалия народа, ето, имаме песен, създадена в ситуация, в която има изнасилване на тази душа българска и той записва този момент. Има продажба от турците на гърците за тия 200 години и той го записва. И от песента, ако мелодията няма да достигне до нас, ще достигне поне текста, който е. Точно българските революционери Ботев и Раковски, това са били първите ни фолклористи. Миладинови и така нататък. След това Васил Стоин, Стоян Джуджев, Николай Кауфман, които са прекарвали години на терен. В Дряново само е бил Кауфман 3-4 години. Просто това е едно богатство, което има в тези сборници. Самия Йоан Кокозел е створял на основата на български фолклор. Някъде под Драч надолу по Албания, където ние ходихме на концерти. И пак ще отидем. Сега да се върнем на това прекрасно момче, което чух, че пеете дует и да го чуем този дует. Наистина много хубаво спято. Браво на тебе! Шипчеги, беличе
тръгва по сложния музикален път, но мисля, че ще има стабилна основа и емоционална, Представи и го, вокална. представи го. Това е и мой роднина, и мой ученик. Вече 8 години го обучавам в моя клас по пеене, Божидар Данев, чиято мечта е да стъпи на голямата сцена, но преди това да мине през голяма школовка и да придобие онези професионални музикални знания и умения. Божидар. Отдолу идат кажи речи ергени, отдолу идат дряновските ергени. Те са по-малко биени, нана, те са по-малко биени. Речи за тютюн, те нямат пари, кажи речи за тютюн и за цигари, нана, килкили за млади буки. Кажи речи двамата, Стефани Христо, кажи речи двамата, и Георги Петров тримата, нана, и Георги Петров тримата. Кажи речи седеше, Радка на порти, кажи речи седеше, с куки чора плетеше, нана, с куки чора плетеше. Кажи речи, Радгеле, добър ти вечер, кажи речи, Радгеле, да ви Бог добро ергени, нана, да ви Бог добро ергени. Прекрасни сте и това е заглавната песен от албума, нали така? Точно така. Мурафетлийската, както я казвам. Мурафетлийската, прекрасна. Не ми се иска да, понеже те са от района на ангелогласния изпълнител, който не е между нас и ние наистина сме, не е редно да се казва длъжни, но благодарни на тези изпълнители, които са успяли да принесат тези автентични песни, за да стигнат до нас. Борис Машалов от Севлиево. От Севлиево. Тази прекрасна девойка запя песен от Гала, от този наистина прекрасен българин. Аз не съм много запознат, но ме запознаха с едно прекрасно същество, почина. Гюнайдън, после ми се обади господин Луков. Да, почина, казва господин Луков, аз вече съм Георги. Върнал се обратно в християнството. Нека да споменем този голям български изпълнител с песента на това тънатливо детенце Глория. Гала, извинявам се. Да видим.
Накрая сме на този хубав разговор. Не ни стига времето, за да засегнем всички теми, които ни се искаше. Пак ще дойдем. Да, заповядайте. Добре сте дошли с всички тези талантливи деца и студенти. Нека да видим. С времето и това ще стане. Една част от дечицата не успяха да дойдат днес. Надявам се да не са много разочаровани. Обичам ви всички, знаете. Постепенно, поетапно ще покажем всички деца. Те очакват. Надявам се да намерим форма за тяхната изява. Те го заслужават всички деца. Аз имам една идея за участие на такива талантливи дечица, но тя е във времето. Първо, нека да избабуваме, както се казва. Да го примислим през сърцето. Много благодарим. Много ти благодарим, че отдели от ценното си време. И тук да направя само една вметка, че в момента, както и преди малко споменах, върви конкурсът Златен фолк-арт. Всички зрители, слушатели могат да се насладят на тези прекрасни деца във Фейсбук страницата ми, така че също така да дадат своя дан, да гласуват за най-добрите, тъй като жури няма да има в този конкурс. Жури ще бъде публиката. Което е прекрасно, между другото. Което е прекрасно. Както му е редът, според мен. Ние с Валерия и тя помагаше преди да се роди детенцето и 20 години вече в каварна успяваме, слава Богу, благодарение на община Каварна и на каварници да правим събора с България в сърцето, където всъщност участват точно такива дечица. Естествено, те са потомци на онези българи от Молдова, Украина, Албания, Косово, Западни покрайнини. Но това са нашите деца. Точно такива деца, които имат нужда да, като научат нещо, да го покажат на публиката. Те израстват чрез тези формати. Израстват емоционално, психологически. Благодарим ти много за гостуването и за възможността да представим този хубав албум и песни. И децата. И прекрасните дечица. Да завършим с една твоя красива песен и да си кажем довиждане и до скоро. До скоро, дай Боже. Живи и здрави.